Съм Иво и ще ви покажа моите фигурки на Лего Ninjago и ще започнем с Сенсей Ву. И това е Лорд Гармадон. Това е Златната нинджа. А това е Кай от сериите със Златния господар. А това е Кол. А това е Зейн от Златния господар. Това е Скайлорд, знаете, от островът на Чен. Това е Джей от островът на Чен. Дано да ви е харесал. А това е Зейн от островът на Чен. И това е Кол от сериите с доминантата и Моро. Това е Джей. Това е Кай. Това е Сенсей Лойд. Може да ви изглежда малко променен. Това е Ронин. В сърцето Стикс. И добре, това бяха всички мои фигурки на Лего Ninjago и клипът. Дано да ви е харесал и се абонирайте за нас.